Добре дошли в Софтуерния университет. Днес е много хубав ден за всички, защото най-накрая България се появи комбинацията от висше образование, професия и работа в едно. Една моя много стара мечта от години, още от първия ден, когато попаднах в системата на държавното обучение и разбрах, че нещо не е наред, когато възрастен преподавател приписваше нещо от руски учебници, заспивайки пред дъската, а ние цъкахме карти отзад. Разбрах, че нямам работа там и си казах, абе, не може ли това нещо да работи правилно? Не може ли един ден някой да учи на програмиране? И така, аз се замечтах, но тогава бях малки, недозрял. По-късно направихме една такава фирма за обучение на програмисти, казваше се Национална академия по разработка на софтуер. По-късно там купиха Телерик, направихме Телерик софтуерната академия, вдигнахме малко мащаба, почнахме да обучаваме хиляди хора, дадохме професия и работа на хиляди хора, действително и в момента. Даже и в залата има такива, които са минали през нас, между другото, ако някой му е интересно, може да пита, да го запозная. И така в един момент стигнахме до идеята за софтуерен университет. За съжаление, с Телерик не ще се разминахме по този въпрос. Показва се, че нали, няма как да го правим заедно и затова трябваше да се разделим. И аз стигна до тук, до момента, в който ми се дали възможност заедно с колегите и всички замесени в този проект да направим истинско качествено образование, ориентиране към практиката, към индустрията, към това, което се търси на пазара на труда, плюс професия и работа за хиляди млади хора. Сега мечтата ми е за десетки хиляди, може би и за стотици хиляди, за да може все пак да повлияем чувствително над икономиката на тая държава, да направим малко по-хубаво място за живеене, но всичко по реда си. Сега не крия, че до края на годината съм си поставил за цел поне още 10 награда да обхванем. Нали, сега имаме около 3000 записани, около 1000 присъствено, но това все пак е старта, още не сме били много тъпана, макар и доста да се писа. И очакваме на хората, които сте сега сред вас, да останете доволни и да разкажете и на другите, че тук наистина се учи програмиране здраво и наистина се взема професия и работа. Нещо, което сме го доказали вече. Сега предстои малко и дипломата за висше образование. Така че с две думи, софтуерния университет е едно място, където хората на първо място взимат професия и работа в софтуерната индустрия и на второ място, като допълнителна екстра, могат да вземат и диплома за висше образование. През всички тия години, които ние водихме тия курсове, хората бяха много раздвоени, защото се налагаше хем да работят, хем да учат при нас да могат да имат работа и да вземат професия, да се научат на това, което им трябва в бъдещата им работа един ден като софтуерни инженери. Хем трябваше да ходят заради мама и тати, заради дипломата или там заради някаква друга красотия в техническия университет, в УНСС, в някакво такова място, където да си загубят времето. Има ли някой от техническия университет? Има ли някой доволен от техническия университет? Нула. Е, за това говорим, нали? Наистина е така, за съжаление. Но нека да не ги коментираме толкова много. Ние даваме практика, реален, истински опит, работа поне по едни 20-тина проекти. Ще почнем от простички неща, като да направиш играта Tetris, да кажем, да изпрограмираш прямо там 3000 ряда код. До някакви по-сложни неща, като например да се направиш собствен Foursquare или Facebook с серверна логика, с deployment в cloud среда, с сервиси, с single page application, с JavaScript фреймворци или пък ако стъпим на други технологии с ASP.NET и MVC фреймворци. Тая вечер сме събрали, за да ви разкажа всъщност къде сте попаднали. За какво се борим? Ние какви сме, какво предлагаме, въобще къде сте се записали, защото доколкото аз се ориентирах, май хората не знаят за какво става дума. Разбрах, че съм бил собственик на Телерик, разбрах, че съм бил, че съм бил част от тях, разбрах, че какво още беше, че сме част от техническия университет. Всякакви неща чух, явно хората не четат това, което ни
постваме и разказваме, обясняваме, разбрах, че издаваме фалшиви дипломи, какво още, всякакви такива неща чух от коментари, разбрах, че примерно Телерип е фирма за обучение, аз съм нейния собственик и сега правя университет, това например. Даже от някакви медии го бях чул. Така че всякакви неща ще чуете, сигурно ще чуете за че съм бил мошенник и ще го подлъгвам. Това по форумите може да го намерите и всякакви неща. И затова сега искам да ви разкажа нашата гледна точка, а след това ще имате възможността месец-месец нещо да идвате безплатно в нашите учебни зали, на нашите обучения, да опитате един вид на практика. Най-добрите от вас да продължат да се обучават абсолютно безплатно, а останалите вече да преценят дали искат да продължат срещу заплащане, което е съизмеримо с държавните такси в държавните университети. Имам предвид, знаете ги, около под 400 лева, колкото е в ФМИ на Софийския университет. Там таксата е 375 на семестър, при нас е 390 сега в началото. Та, за всичко това сме се събрали да поговорим и аз ще започна с това какво ние даваме и даваме едно качествено образование, практически ориентирано за софтуерни инженери, с много-много домашни, много проекти, което е доста трудно, което е доста обемно, което изисква от вас страшно много усилия. Тоест, ако някой си мисли, че ще дойде малко два пъти седмицата, ще са гезни тук-таме няма да го има, като се едно, примерно, да отиде на един курс по панци и когато му са хори и ще стане софтуерен инженер, ще почне да вземе 5000 лева заплата. Това няма да стане, но вие ще се отпаднете и по тия хора, за които стана дума. Те ще отпаднат по стандартния ред, защото няма да имат просто достатъчни умения, за да се вземат изпитите. При нас изпитите са по програмиране и то здраво. Предварително ви го казвам, ще го кажа 10 пъти тая вечер, дано да го запомните, че 90% от вашето обучение е извън тая учебна зала, вкъщи. Тук са само 10%. Ако някой си мисли, че стане софтуерен инженер лесно и бързо, това не става. Реалността е друга. Очаква се от сериозните хора, тия, които ще завършат, а завършват около 20% статистика, да отделят 8-10 часа на ден за една година, след това натварването намаля, защото е предвидено да започнете работа, като ние може да ви помогнем да си намерите работа или да си намерите сами. Ако някой си мисли, че може да работи на пълен работен ден и да идва тук и да си взема изпитите успешно, нека да пробва, случва се, но са под 2% тия случаи. Така че много рядко. Нашето обучение е много интензивно по много причини. Едната от причините е, че технологиите много бързо се сменят и ние трябва да го научим за това, което след една година, когато вие завършите, ще бъде актуално на пазара на труда. Тоест, ние трябва да го научим на технологиите от 2015 и 2016 година, които предстои да излязат, за което ние ще правим и смени в програмата Runtime, ще правим усъвременяване, ще готвим за новите версии на всичко възможно. Например, сега ще учим Java 8, която още не е излязла, ще учим технологии, които имаме така нюха като професионалисти от тая индустрия, че ще бъдат актуални, например JavaScript страшно много се развива, например мобилните и така нататък. Ние имаме 6 нива по 4 месеца, което са 2 години, като първите 3 нива са така основната есенцията на обученията, които правят софтуер инженер. Значи, първата година учите много здраво, скъсват и съдирника от учене, много от вас окапват, не успяват, большинството по план не би трябвало да завършат, защото и просто така е статистиката. От всеки софтуер инженер не става или не става за това време, за което ние сме предвидили. А може да стане за двойно повече време, може да повтаряте едно ниво по 4 пъти или пък да се откажете. И в тия първите 3 нива вие ставате вече готови за започване на работа на много джуниор позиция в някаква фирма. През останалите 3 нива, пак по 4 месеца, нивата са нещо от семестри, вие имате възможност да станете добри софтуерни инженери. За 2 години ви правим добър софтуер инженер, смисъл малко повече от джуниор. Да не се заблуждаваме, senior Java developer от тук не може да излезе, освен ако не стои тук 6 години. За да станете senior developer, ви трябва яко обучение и 3-4 годинки стаж.
Вие може да станете джуниор до адванс джуниор, евентуално някой, ако е много талантлив и от малък програмира, да стане регулър. И така, това, което може да очаквате е една заплата от 1000 лева нагоре, чисто говоря, разбира се, когато успеете да покриете всички изисквания за това. Да вземете професия и да се включите ефективно. Като допълнителна, но в никакъв случай не основна услуга, ни предлагаме възможността за диплома за висше образование. Отново обръщам внимание, че това е допълнителна услуга, това е екстра. Както имаме допълнителна услуга, че тук има тераса за пушачите, има допълнителна услуга кафене, където кафенцата е 50 стинки и скоро ще има и бира. И това е допълнителна услуга, не основна. Защо? Защото дипломите са за мама и тати, дипломите са за някакви такива странности. Например, на мен ми се случи следната странност. Накараха ме да завърша основно образование, защото всички завършват, после трябваше да завърша средно, завърши го, много-много не се пънах, аз от тогава почнах се занимавам с програмиране, ходих по олимпиадите, бях там в национален отбор, завърших с 6.00, нещо знае за 6.00, но малко, нали, сега човек е от отбора, нали, дай ще го пуснем да решава задачки и малко така минах. Работех от 10-ти клас на заплата на трудов договор. След това, да, там беше много интересно, защото сутрин ходех на работа, след това обядвах на някакъв студентски стол, след това ходех на училище, смисъл на училище, литература, математика и такива истории. След това ходех вечер да дописвам и решавах междувременно задачки за състезания и спортувах и какво, някой гадженце, ако малко слабичко успявах да отделя време и успях всъщност да взема професия и работа още като ученик. Но това е изключение. Изключение, защото тогава нямаше обучение. Аз съм учил по руски книжки. Отивам в библиотеката, купувам една руска книжка, руски книжки, защото нямаше други по това време. Руснаците преписваха от американците, превеждаха, пиратстваха всичко. И общо взето да имаш компютър по тия времена беше като сега да имаш примерно хеликоптер. Нещо, което рядко се случва някой да го има. Аз нямах компютър, ходех там на едни кръжоци. Та, сега се радвам, че имате възможността ви да не следвате моя труден път, а някой да ви даде на готово. На мен щяха да ми спестят между 5 и 10 години от моя опит, ако някой ме беше научен на тия неща. Някой да ми беше казал като ученик, че базите данни съществуват, че има SQL, че можеш да го ползваш. Нали? Някакви такива простички неща, че source control системите съществуват. Но да се върнем на нашия софтуерен университет. Значи, ние предлагаме 6 нива по 4 месеца за 2 години. Първите 3 нива са интензивното. Силно препоръчително да се запишете първо в присъствена форма, защото онлайн статистиката показва, че 3% завършват от тия, които до сега са били онлайн. А ние имаме предишна статистика, защото аз се занимавам с обучение на програмисти от 2004 година и през ръцете ми са минали няколко хиляди души, които в момента работят някои от тях на синьор позиции в при нас, някои от вас в софтуерната индустрия, в най-различни фирми, някои от тях дори ще ви преподават. И ние успяваме наистина да дадем това, което индустрията търси, а именно, ако отворите един сайт за работа, долу-горе може да видим, ето сега, един сайт за работа, отиваме на главната страница, правим търсене без никакви филтри и познайте какво излиза. Software Validation Engineer. Това е QA инженер. Една от нашите специалности, която в момента още не се предлага, но ще се предлага в бъдеще. Technical Writer. Това са хората, които ги изпокъсваме по изпите, могат да го работят това. В смисъл, по принцип е пълно. Това е човек, който прави документация. В смисъл, който описва какво са свършили програмисти. Просто ще казвам. Нали? Но трябва да има добър английски обикновено. QMS специалист, не знам какво е. Предполагам, че пак е IT. QA инженер търсят тук. Тук търсят Senior Software Developer с C-Sharp, HTML, 5 и WPF, все едно една от нашата специалност. Взели, само че махаме Senior, защото вече ви обясних, че Senior човек ние не може да произведем. И ако някой твърди, че може да произведе Senior човек, значи или вълъжи, или са много леки наркотиците, или просто ви вярвате твърде много. Web UI Developer, това е нашата фронтенд професия. В голяма степен, дайте да цъкнем да видим все пак какво искат тук като изискване. В
какво искат? Scale Focus, а тия са едни наши партньори, искат дръм-дръм, тук обясняват какво прави тяхната фирма, че правила всичко общо взето. Да, това между другото, тук трябва да го обясня, бакалавърска степен, дръм-дръм-дръм, дори аз някога съм слагал такова нещо, когато съм пускал обяви за работа. Знаете ли за какво е това? За да филтрират трактористите. HR специалистите, HR отдела, те наречените Human Resources, и HR им е към аз. И HR-ките, те са момиченца винаги, общо взето тяхната работа е да прехвърлят CV-та, ако някой им хареса, го извикат на интервю. И интервюто вече не го правят, защото те традиция не са много компетентни технически, те са HR хора. Да направят интервю или да направят първата пресявка и тия хора ги пратят вече на човека, който е тим лидер на екипа и да ги такова. И те какво казват сега? Ако не сложим това нещо, ще ни дойдат разни учил човека за тракторист, обаче не му се получил. Учил туризъм, нали? Идеята е, че човек, който все пак иска да стане софтуер инженер, той най-вероятно ще запише такава специалност. Това е идеята. Тоест, абсолютно ви гарантирам, че ако останалите неща надолу ги знаете и ги можете, ако тук имате основно образование, ще ви вземат на работа. Точно конкретно в тази фирма, мога ви го гарантирам, защото пък се познавам много добре с собствениците. Той беше един от хората, които създадоха Масала Софт и после се разделиха с тях. Както е, това е фирмена тайна. Та, какво ще учим? Web Design Skills, разбира се, ще учим, ще имаме два курса за това. HTML, HTML5, CSS, дрън-дрън-дрън, DOM, JavaScript, Ajax и подобни неща. Това са няколко от нашите курса в академията, на които ще имате няколко стотици домашни, на които значи ви имате едно домашно с 10 задачи. По 10 теми 100 домашни на курс. В смисъл, точно толкова са. Няколко стотин домашни, по 20-50 стория на код, т.е. Значи при нас в цялото ви обучение в софтуерен университет се очаква около 3000 часа да прекарате пред компютъра или да не завършите, избора е ваш, или пък да сте ги прекарали преди това. Виждам тук много хора, които са учили в Телерик Академи, предполагам, че са напред, предполагам, че ще знаят на места много повече от останалите, но това е само плюс за тях. Сега, jQuery учим надълбоко, Dojo не учим и FJS не учим. Така, това са библиотеки, които ще ви учите общо взето за няколко дни до седмица. Оттам нататък, Experience за различни operating systems, браузъри, това се учи в курса по HTML и CSS, ще вътурмозим много с него. Usability, това до някъде, ще имаме семинар за Usability. Скоро Design Patterns OOP, това разбира се, че го учим много сериозно и задълбочено. И общо взето, Positive Attitude, това не знам как се учи. Но на всеки случай, ако сте някакви гадняри, пак на Teamwork проекти ще въхвана. Защото на Teamwork проекти всеки пише за останалите, как се справят, какво са допринесли, какво има отношението, въобще как е Teamwork отношенията вътре в екипа. Good Documentation Skills не се учи. Strong Communication Skills, това ще го правите вътре в екипа по време на Teamwork сте. И английски, ако не го знаете, изчезвайте от залата, отидете го научите, защото не сте за тук. Имам предвид, ако грам английски не знаете. Ако не може да прочетете какво пише в тази обява на този екран, значи не сте за тук. Наистина не си губете времето, отидете да се научите английския и се върнете. В днешно време човек, който не знае английски, той не е гражданин на света, той е... Там по африканските държави все още се среща на места това явление и не знам къде, може би при пенсионерите над 60 години. Аз не знам някой друг да знае английски. Така, оттам нататък, тук е някаква реклама. Искам да ви покажа долу-горе за какво иска индустрията и долу-горе какво предлагаме ние. Професии. За професиите много искам да ви разказвам. Но ето едно, ASP.NET Web Developer. Какво се учи? Основа на програмирането, в случая езика е C-Sharp, ние учим предимно парадигми, фундаментални знания и по-малко такива, смесено с такива специфични знания. На първото ниво учим малко Java, малко HTML и CSS, JavaScript, PHP малко и екипни умения и teamwork и подобни неща. Тук ще имате и практика, ще имате малко и как се работи, да кажем, с source control системи, с такива системи за групова колаборация. Отделно ще учите малко как се
ефективно учене, как да четем една книга 1000 страници за 2 часа и подобни неща. Не казвам, че е възможно, но е възможно за 2 часа да получиш нол. Да кажем 70% или 60% разбиране. Има техники, аз съм дължен да ви ги дам, пък ако ви харесат, ако работят при вас, ползвайте ги. Оттам нататък трябва да учим C-Sharp програмиране, обектно ориентирано програмиране. Тук програмирането трябва да му стане мастър. В смисъл, програмирането, ако искате да завършите и да станете софтуер инженер, трябва да ви стане толкова лесно и ежедневно и толкова добри да станете, че да го правите без да мислите. Както никой от вас не мисли като върви сега, има ли дупка, ще стъпя ли в локвата, нали? Има ли стъпала, ще падна ли да се претрепя по стъпалата, нали? Това сте го минали, докато сте били малки деца. Така и тук, това ще сте го минали, докато сте били първите 2 месеца в академията. Простото програмиране. Смисъл, вие трябва да се научите да пишете софтуер. Това е най-важното. И това е нашата мисия и задача. А това, че било Java, пък до година ще го сменят с JavaScript, пък след това ще кажа, то грешка стана, ще пишем на CoffeeScript, после грешка стана, Microsoft ги маха нещо, се провалиха, после Apple ще фалират или пък няма, не знам. Става просто, че не се знае след 2 години дали ще има лаптоп. Може да програмираме за очила, може да програмираме за космически кораби, не знаем. Но това, което знаем е, че фундаменталните знания ще останат. Структурни данни алгоритми има от над 100 години и все още се ползват ежедневно. А ние ще научим на няколко важни неща. Едното е да учите, просто ако не учите, няма се вземете изпитите. Второто е, ще научим да мислите. Ако не мислите, няма може да се решавате задачите и домашните. И ще ви дадем практически опит, такъв какъвто ви трябва в индустрията. След завършване на нашето обучение, вие ще излезете с едно CV с 10-15 практически проекта. Ако си спомняте, повечето хора искат experience по обявите за работа, сигурно сте забелязвали, искат teamwork. И откъде да имаш teamwork? От държавния университет, където един прави проекта и 4 човека го защитават. Аз лично съм направил на половината випуск проектите, когато бях студент. Да се върнем тук на учебния план. Учебният план е разделен върху нива. Всяко ниво е разделено на няколко курса. Всеки курс има няколко компонента на оценяване. Едното е екипна работа, другото е работа върху домашните, третото е практическия изпит или проект на края, зависи от курса. И ви на всеки един такъв курс може да го вземете, може да възкъсат, в смисъл да ви го вземете, или да го вземете с отличие. За някои професии се изисква отличие, за някои не се изисква. Тоест, хубаво е за един web developer да знае на отлично ниво JavaScript, защото няма как да е web developer иначе, но не е толкова важно да знае PHP, защото може да пише на друг език, който не е PHP. Нали? Може да е ASP.NET web developer или Java web developer. Затова са направени така. Сега, ние имаме един учебен план, който общо взето ето това. На ниво ново имаме подготовка, безплатно учим се да програмираме, учим се какво е for цикъл, учим се да мислим, учим се как да рисуваме, да кажем едната задача на изпита, коледна елха с размер N, където е, да кажем 28. И трябва да има 28 реда и още 3 за стъбло, примерно. На ниво 1 се учим на основи. Малко Java, малко HTML и CSS, малко JavaScript, малко PHP и малко teamwork. Тоест, тук ние даваме една широка, фундаментална основа, която ви дава възможност след време да работите в различни езици и да се специализирате, защото повярвайте ми, това, което учим тук, ще са някакви 5% от това, което ще ползвате в реалния живот, защото изискванията се променят ежедневно. Аз съм започнал от Basic за правец 8.2. След това дойде на мода Паскал. Айде научи Паскал. След това дойде на мода Си. Айде научи Си. След това C++. Айде C++. След това трябваше да минем на Delphi, защото C++ не ставаше за юзер интерфейс по уния времена. Айде минахме на Delphi. След това Web. Айде на PHP. След това Java. Стана модерна Java там. 2001 година, примерно. Айде сега на Java. Айде Java Enterprise. Айде сега Oracle. Айде SQL Server. Айде MySQL. И знаете ли какво ще ви кажа? В момента, в който научите 5-6 езика за програмиране, а тук няма как да не го направите, почва да не ви пука вече на какво пишете. Защото тогава ставате девелопери. Няма такова понятие като програмист на PHP.
Или ако има, аз ще го преведа. Некадърен програмист. Програмистът или е програмист и програмира на всичко, или просто не е кадърен. Добрите програмисти знаят от всичко по малко и от това, което работят всеки ден по много. Тоест, един добър PHP програмист, той знае по малко от всички езици. Той може да се настрои Linux, може да се настрои базата данни, знае SQL, знае JavaScript, знае още 40 неща и знае PHP до съвършенство. Guru, изрод, мастър. Затова говоря. Така че в нашето образование ни акцентираме върху много неща едновременно и основната ни задача е не да научим на някаква си технология, след две години ще е друга, защото просто е такъв живота. След две години не знам дали ще има iOS. BlackBerry-то как изчезна, спомняте ли си? И как се появи бързо-бързо. И iOS може така да стане, не се знае. Може да го сменят с JavaScript и с HTML 6. HTML 8, може би, не знам. Важно е да се научите да учите. Като ведат нова технология, за нула време да превключите. Това е умение, което всички добри програмисти притежават. Важно е да се научите да пишете кадърно. Не просто да пишете, а да пишете кадърно. Има огромна разлика, ние ще имаме цял курс, много сериозен, задълбочен. Какво означава качествен програмен код, какво означава софтуерна архитектура, какво означава да си направиш нещата кадърно, какво означава да си направиш reusable кода, какво означава да ползваш обектно ориентираното програмиране правилно, какво означава test-driven development, как се прави continuous integration и всякакви такива неща. Когато минем тия първите две нива, ние ще учим вече специализация. Следващите две нива са специализация. Тоест човек може да се насочи повече към JavaScript-а, с цел да става JavaScript developer или да ви го преведа на български, в обявите за работа го рекламират като фронтенд. Фронтенд обикновено не означава сайта GL, т.е. човек, който реже от Photoshop едни иконки и ги реди в HTML и най-ново да направи един такъв слайдър, нали, на jQuery прас-прас с някакъв плагин. Означава хардкор JavaScript програмист, който пише по 2000 реда JavaScript код на ден, ползвайки доста сложни техники, библиотеки, фреймворци и подобни неща. Другата професия, която така ще стартираме с нея, е около .NET девелопера. Това са най-вече ASP.NET, MVC девелопери. Може да сте видяли, че са търси. Всъщност, знаете, видим, търсили са. Да пробваме, ето тук да напишем много съм увеличил, не мога да видя какво правя. ASP.NET MVC. Дали пък се търси това нещо? Не е чак толкова, 17 само обяви. Дайте да пробваме нещо по-простичко. MVC, 79 обяви. Между другото, повечето фирми изобщо не пускат обяви, защото знаят, че няма хора. Вероятността да се намерите работа чрез приятели или да се намерите хора чрез приятели, ако сте фирма, е много по-голяма, отколкото през джоб подпалите. Имаше изследване, мисля, че беше на Bascom, Асоциацията на софтуерните фирми в България, че не достигали 22 000 софтуерни инженери. Може и да го намерим от някъде. Има такива статии и изследвания, но аз ще ви кажа статистиката, може да се проверите. Статистиката е, че в България недостига е между 20 и 30 хиляди на софтуерни специалисти. Това не са само програмисти, но большинството от тях са програмисти, т.е. хора, които се произвеждат при нас. В европейски мащаб 900 хиляди бяха изкарали официални данни на Европейската комисия, световен мащаб няколко милиона недостиг. Недостиг е имало в цялата история, общо взето, откакто има компютри измислени. Аз си спомням, понеже се занимавам там от 90 и някоя година с програмиране, от 91-а мисля, че стартирах. Програмисти се търсеха. Имаше само два периода, в които намаля търсенето. Никога не е спирал, просто намаля темпа на растеж. Това беше 2001, когато се спука в .com към Палона и 2008, когато дойде кризата. И тогава фирмите почнаха по-малко да назначават. Даже някои фирми спряха да назначават. Имаше дори и фирми да уволнят, те се отърваха от некадърните си служители, нормално. Никога не си уволниш добрите, ще си уволниш тия, които си ги взел, защото си бил назор.
Но в останалото време обикновено има някакви пикове, при които всеки кой знае какво е форцикъл и го наймат на работа. Индустрията се напълни с хора, които наричат себе си програмисти, опитват се да правят някакви неща, но не са добре подготвени. Причината за това основно е, че се самообучават. Самообучението работи. Аз лично съм се самообучавал, просто защото не съм имал никакъв шанс къде да уча. Нали, отивам в МЛУ да уча там, което било най-доброто в България. Дрън. Праз диференциални уравнения, праз не знам си какво някакъв пич да ми обяснява, да ми пише код на дъската, да ме изпитва на лище. Програмиране на лист. Нали, това случва и в ден днешен. Между другото, аз така и не се научих, но т.е. не се научих от държавното образование и се наложи, нали, да правя някакви частни образования. Срещу това нещо се борим. Така, какво още иска да ви разкажа? Малко разфърдано хоря, но защото имам ужасно много информация. Не можа да се направя хубави слайдове, защото вчера през нощта в 2:40 бях още тук с една бор машина и правих зала, но все още не е довършена залата, както виждате. Но това е всъщност предизвикателство и да си предприемач, защото ние сме предприемачи в момента, нали? Визионери. Ние променяме една цяла индустрия. Помнете ми думата, до 5 години ще има поне 3 такива софтуерни университета в България. И държавните университети поне на 30% ще учат по нашите учебни материали. Защо? Защото всички осъзнават, че са изостанали. Това е проблем в световен мащаб. Значи, в Silicon Valley има 5 пъти по-голямо търсене, отколкото тук, в България, на програмисти и недостиг. Да, там има брилянтни хора, които вземат брилянтни заплати. Да не ти се иска да си работодател там. И има огромен недостиг. Докато работи в Телерик, в Нью-Йорк се опитваха да назначат хора. Там е Бостън, там е MIT, най-добрия университет за това. И назначиха, няма кого. Искаха да отваряме там академия, защото няма хора. Проблема е световен. Образованието не може да се развива в този му модел, нали, академичния съвет, професорите, доцентите и т.н. То не може да се развива с тия темпове, с които индустрията се развива. То ние като девелопери не може да се развиваме с такива темпове. Ми аз се фокусирам в 2-3-5 области и толкова. Аз не мога да следя всичко много в Linux и в Java и в PHP и в .NET и в BI и в Oracle и в още 600 неща. Не мога. Аз не мога да си разцъкам новите фичери на телефона, защото нямам време. Всичко това чака и вас. И в тази динамична ситуация бъдещето е на такива алтернативни форми на образование. Когато аз стартирам в 2004 година с първата софтуерна академия, тя беше почти единствена. Имаше някакви други опити, но те правиха някакви курсчета, които бяха, дай ще научим за Photoshop, дай 200 лева, нещо в този стил бяха. В момента има 25, мисля, че софтуерни академии, само напишете, софтуерна академия. Тук ще се излезе в Wikipedia. Ето го. 25 софтуерни центрове за обучение има и те ще еволюират към софтуерни университети, защото някой е научил хората, че им трябва диплома. Тя не им трябва, ама някой ги е научил. Това е положението. Ако зависи от мене, ние няма да издаваме абсолютно никакви дипломи и сертификати. Но не зависи от мене. Хората отиват и питат, не какво ще науча, не ще имам ли работа, каква диплома ще ми дадете? Какъв сертификат ще ми дадете? Ами, надявам се един ден да влезете в час и да се сблъскате с реалността и да разберете, че дипломите са за мама и тати, да може детето да стане инженер, бащата да е доволен, защото е учил като него инженер. Бутовия появник. А работодателя на него му трябва да можете. Тук учим само по един начин, единственият начин да се учи програмиране. Учене чрез правене. Правене. Писане на проекти. Ако искаш да се научиш да правиш софтуер, трябва да правиш софтуер много. Ако искаш да се научиш да караш ски, не става с гледане на олимпийските игри. Карат прекрасно хората там. Много добре. Ама това гледане не ви помага.
такъв е света, в който живеем. Затова, ако искате се научите да карате ски, трябва да прекарате едни 3000 часа на пистата и ще станете добри. И да прекарате поне 500 часа, за да така се научите да... Зависимост колко ви се отдава. За нашата професия са необходими алгоритмично мислене, т.е. да можеш да мислиш, простичко казано, логически, да си подрежеш нещата подред, да съобразиш, че голямата задача се състои от подзадачи, които ако се решат и се обединят техните решения, можеш да получиш голямата. И трябва постоянство и много-много време и усилие. Винаги давам този идиотски пример и той е с готвачите. В България има много повече ресторанти, отколкото софтуерни фирми, нали така? Във всеки един ресторант някой готви, нали така? Значи, България има много повече готвачи, отколкото програмисти. Излагах ли на нещо? Добре, айде да видим колко готвачи се търсят в JOSBG. Дай да видим, готвач, търсят ли се? Къде? Да видим. Готвач. Баварска кухня да напиша или няма нещо? 616 в Кипър, Велико Търново, София. Знаете ли какви заплати вземат? Дай да напишем нещо като Катамала. 313. Значи съм ме излъгал. Готвачи се търсят повече от програмисти. Добре, дай да направим така търсене. Що тук не излизат готвачи? Дайте да търсим не само Хатамала. Да пробваме да търсим Java. Java 385, C-Sharp 151 и така нататък. Имайте предвид, че повечето позиции не са и обявени, фирмите, толкова са отчаяни, че почнаха да вземат всеки, кой знае какво е форцикъл, за съжаление. Но мисълта ми беше, че готвача е много по-масова професия и причината да няма толкова търсене на готвачи е, че лесно се намират. Даже и да ги търсят, сега ви ако търсите готвач, пускате обява и идва. Нали? Това е. Ако търсите програмист, пускате обява и не идва. Същата работа, само че наобратно. Просто е така, който така има докосване до IT индустрията, знае, че кадри няма. Причината за това нещо е, че готвач се става много по-лесно. Ви може да нямате, да имате нулев опит, отивате в кухнята, ще чаракувате, ще режете картофи, там салата ще правите, ще наливате, ще бъркате супата и ще вършите някаква работа. В софтуерната индустрия, за да може да правите нещичко, каквото и да е такава черашка работа даже, ви трябва да учите поне половина една година да се занимавате. Ви трябва да изпишете едни 50, 100, 200, 300 хиляди реда код, за да може да се научите. Както едно ретенце, ако му дадеш един нож, ще си нарежи пръщчетата, нали? Няма да се справи. И му е сътрябва някакви стотици часове да се научи да реже с нож без да се реже. Така ви, за да се научите да програмирате, трябва да изпишете там един 100, 200, 300 хиляди реда код, за да се научите да реже, да пишете код без да го бъркате и да ви тече мисълта правилно. Така че, нашата професия, простичко казана, е много по-трудна от останалите или от такива като готвач или таксиметров шофьор. Таксиджия трябва да дам примера, че нещо с готвача не оцелих. Да се върнем при нас. Това, което ви даваме, е възможността да добиете професия и да ви помогнем да се намерите работа. Ако искате, това е опционална услуга. И да се реализирате успешно и да ви потръгне така много добре живота, поне от към професионално отношение. Лепи се случва. Това е положението. Ние предлагаме три плана. Присъствено обучение, онлайн обучение, наблюдател. И за да ви ги илюстрирам малко по-хубаво, ще ви покажа каква е разликата между тях. Наблюдател е план, който е безплатен. Какво означава това? Всички наши учебни занятия, всички наши учебни материали, всичко, което тук се води в тая зала, се записва на видео и се качва в интернет абсолютно безплатно. В момента в YouTube, в нашия канал, има това, което говорих сутринта с предната група. Качено е вече. Не правим лайв стриминг, защото има риск, ако падне интернета, да загубим видеото. Много по-добре е да си го запиша на моя лаптоп и да си го кача после, даже мога да си го обработя, ако има примерно нещо лош звук да го оправя или да изрежа някакви неща и така нататък.
Безплатният наблюдател, това е един човечец, който ходи и слуша лекциите, да кажем, може, има достъп до учебните материали, до презентациите, до условията на проектите и въобще до цялото учебно съдържание. Ако някой от вас се е докосвал до Coursera, EDX и тия платформи, Khan Academy, уча се и подобни, нещо подобно. Безплатно съдържание, ходи уча се. Така, ние правим всичко това през Фондация Софтуерен университет. Може би сте забелязали това лого, че и тук ще обясня, че има фирма и фондация. Защо го правим? Мисията на Фондация Софтуерен университет е да подпомага, развива и така създава безплатно съдържание и образование за софтуерни инженери. Образованието за софтуерни инженери е в дълбока криза и това е в целия свят, а България, като ни бързо напредваща страна, е особено ярко изявено това нещо. Образованието ни е кръгла нула. Особено на училищно и университетско ниво. Това го знаете. Фондацията целта е да реши този проблем. Да създаде качествено учебно съдържание, качествени курсове, съвременни, адекватни, водени от професионалисти, разработвани с новите технологии, включващи фундаменталните знания на едно достъпно ниво в и най-вече безплатно под Creative Commons Open Source лиценз. Това съдържание, тая фондация се предвижда да живеят дълго време, дори и ако някой купи софтуерния университет и почне да го продава и затвори нещата. Тоест, ако знаете за тая система WordPress, която ръва една поне 20% от интернет сайтовете в света, тя също работи така. Фирма плюс фондация. Фондацията е собственик на WordPress, на source кода, на всичко. И тя гарантира, че ако някой купи фирмата, която е Automatic, се казва, има и българи, които работят там, примерно колегата Марио Пешев, контрибютва, ако някой купи фирмата и реши да го направи WordPress с пари, не може да го направи, защото фондацията вече го е оставила за вечни времена свободно. Това е идеята. Свободно образование, казано с една дума. Ние правим свободно образование, но за да може да живееме и някой да плати за тая учебна зала, която я виждате, че има, някой да плати нашите заплати на всичките тренери, на тия, които създават това съдържание, ние правим и платени обучения, освен безплатните. Вие сте в момента на безплатно обучение, присъствено, а на следващото ниво 10% от вас ще учат безплатно, а останалите ще им бъде предложено да платят на някакви такси, подобни на държавните университети. Подобни на таксите в МИ, в технически, в УНИСЕ и така нататък. Та, затова имаме ние планове. Какво означава онлайн? Първо да почна от там, че онлайн не препоръчвам. Категорично не препоръчвам. Причината за това е, че онлайн студентите, статистиката ни до сега е, че 3% от тях завършват. Ако ви искате да се надявате сте от тях, пробвайте с онлайн. Основната причина онлайн студентите да не завършват е, че те не отделят достатъчно време. Професията е трудна и не става с 2 часа седмично. Абе, не става, бе. С 2 часа седмично може се научиш на танци, може се научиш да плетеш чорапи, става, но да програмираш не става. Трябва 20 години подред, по 2 часа на ден да програмираш и тама се научиш да програмираш, те сменили технологиите, вече не са програмира, ами се прави нещо друго. Де да знам, след 20 години ще програмира ли? Чак толкова голям пророк не съм, може и да изчезне това явление. Да. Онлайн студентите, какво им се предлага? Да гледат всички материали и имат право да се явяват на изпити. Гледайте на онлайн обучението като на възможност за сертификация. То е подходящо за тия от вас, които вече са образовани в софтуерната индустрия, вече работят в софтуерна фирма или от някъде просто вече могат да програмират и просто искат да се вземат диплома. За тях е препоръчително. Друг вариант е някакви хора, които не могат да отделят достатъчно време, но да знаете предварително, че ако не можете да отделите достатъчно време, просто няма да станете програмисти. Простичко е. Третия вариант е човека работи като програмист, ама иска да си разшири знанията, да, тогава онлайн ще проработи. Ако сте абсолютно начинаещи, се запишете онлайн, искате 2 часа седмично, няма да стане. Някои разсъждават, те ме викат 2 пъти по 4 часа. Не, 2 пъти по 4 часа е 10% от вашето обучение.
Отново обяснявам, аз ви казах, че го кажа няколко пъти, за да го запомните, но съвсем нарочно. Останалите 90% са задачите вкъщи. Всеки от вас е ходил на училище, всеки от вас е учил математика. И всеки от вас знае, че докато не изреши два сборника задачи, не става математика. Сещате ли се за някакво изключение? Някой да е станал добър математик, без да опука 5-6 сборника задачи. Не става. И с програмирането е това. Въпросът е дали трябва да си математик, за да си да застанеш програмист, много се спекулира с него, нали вашите учители по математика ще кажат математиката най-велика, учете математика да станете за програмисти, лъжат ви, това е простотия, не е така. Математиката може да ви помогне, но не е задължително. Пример ще ви дам, аз никога не съм бил добър математик, никога не съм минал градски кръг на олимпиада по математика, пишеха ми шестици, защото бях добър по информатика, знае за 4 математиката на училищно ниво, в университета приписах, защото ми сложиха математика, която аз не съм искал да я уча и не съм я поръчал. Просто ми я турнаха и нямаш как да завърша. Аз съм бил в националния отбор на България по програмиране с 4 бронзови медали и така нататък. Ръководител съм бил на проекти за големи и телекоми и какво ли не. Става просто, че не е необходимо да сте математици, за да сте добри в програмирането. Необходимо е логическото мислене. И това е свързващата точка между математика и програмиране. Човек, който може да мисли, той ще се справи с математика и с физика и с програмиране. Но не е нужно да губите време в диференциални уравнения, ако искате да станете програмисти. Просто това, което ви пробутват, нали, фундаменталните знания, тия са занаячи, искат тук да научат на някаква Java и на някакъв C-Sharp и вие да останете без фундаментални знания, всъщност това са хора, които са едни феодални старци, дъртаци, които си мислят, които живеят с новостите от 69-та година, които си мислят, че програмирането е основата на кибернетиката, а думата софтуер инженер за тях е, я не знам, математик някакъв, който решава диференциални уравнения. След малко ще разкажа какво означава фундаментални знания за нашата професия. Какво означава да се научиш да мислиш логически, какво означава структури от данни и алгоритми, парадигми на обектно-ориентираното програмиране, релационни и нерелационни бази данни, мобилни технологии, уеб технологии, това са парадигмите и фундаменталните знания в нашата индустрия. Който твърди друго, ами, нека да се го твърди. Ако искате, запишете софтуерно инженерство в Техническия университет. Колкото са добри софтуерни инженери, толкова добри ще го направят и вас. И така, присъственото. Присъственото е същественото, правилният избор, доброто обучение. Ако искате да станете кадърни софтуерни инженери, истина начинаещи. Т.е. ако почвате от нула, присъствено. Отделяте една година, ако се справите добре, ще стане. Ако не отделите една година фултайм, това да ви е основният приоритет в живота за тая една година, шанса да стане е нисък. Всякакви случаи сме виждали. Виждали сме човек, който гледа две деца, нощно време решава задачи, денем ходи на работа и е завършвал и беше и стипендиат дори. Беше в топ 10. А той човек беше някакъв гений. Не знам какъв. И работеше в софтуерна фирма, но не беше програмист. И затова се справи. Но виждали сме и другия случай. Човек по 10 часа мъчи се, решава задачи, просто багажа му тук на високите етажи нещо не е достатъчен. Или мисленето му не е подходящо за софтуер инженер. Значи има хора, които са добри в изкуства, или в спорт, или в нещо друго, но нямат това логическо разсъждение, problem solving approach, който да им дава възможност да станат добри софтуерни инженери. Не е за всеки. Не се отчаявайте, ако не станете софтуерни инженери. Има стотици други длъжности в софтуерната индустрия, които може да работите. Например, бизнес аналитик. Човек, който си говори с клиентите, изяснява си изискванията за софтуера и след това измисля софтуера от гледна точка на юзера. Какви екранчета да има и кое бутончикът натиснеш, какво да се случва. Това е професия добре платена. И тя не е точно програмирана. Тя е малко повече soft skills и малко documentation skills. Това е.
и все пак разбиране на процеса на разработка на софтуер. И долу-горе оценяване, което как се. Да, и има и други професии. Системен администратор. Може да станете съпорт. Човек, който отговаря на имейли. Предимно това е съпорт. По някой път и по телефон. Щупи ми се Windows, а не ми приема Kia. Какво да направя? Това също е професия. Изисква по принцип по-ниски умения от програмист. Нали? Но не мога да кажа, че е лоша и не трябва да я вземате. Просто тук произвеждаме на първо място програмисти и на второ място софтуерни инженери. Какво означава софтуерен инженер? Ами всички професии около разработката на софтуер. Това са, примерно, програмисти, инженери по качеството, QA, да кажем софтуерни архитекти, да кажем по другата ос, мобилни разработчици, разработчици на уебсайт, разработчици, фронтендъри, такива, които правят нещото. Ето, тая таблица, например, аз съм дал на един фронтендър да я направи красива. Знаете ли как изглеждаше в началото? Ужас. Беше грозно. Това също е професия. Някой го прави. Някой е нарисувал този сайт. Тук се щупи, защото съм увеличил размера. Някой го е нарисувал това нещо. Това също е професия. Уеб дизайнер. Може да не е за вас. Така, да се върнем към тези планове. Присъственото обучение имат достъп до всички учебни материали, участват в тимворци, в изпити, имат право на дипломи, сертификати и така нататък. И стипендиантите са 10%, но това са само нашите стипендианти, които самия софтуерен университет дава възможност да учите безплатно за наша сметка. Освен тях, има стипендианти, които фирмите финансират. В момента ги нямаме, защото аз не знам кои са добрите измежду вас, за да ги предложа на фирмите да ги финансират. Идва фирмата и казва, искам да дам 5 стипендии, трябват ми C-Sharp програмисти. И аз какво да кажа? Тук има много кандидати, избери си. На какъв принцип? IQ тест, CV, интервю с 500 души. Няма на какъв принцип. Като мине първият изпит и като са види кои от 5 задачи са решили в 4,5 или нагоре, аз тия хора ще ги предложа, нали? Първите 10% ние ги финансираме, останалите до към 30%, вероятно, не знам какъв ще е процента, може и да ви излъжа, вероятно ще ги финансират фирми. Така, по отношение на стипендиите от фирми, фирмите сами решават на кой ще дадат стипендия. Това си е тяхна работа. Например, те могат да дадат стипендия на той, който знае най-добре немски език. Ако е немска фирма, що пък не? Независимо, че не е много добър по програмиране. Не е задължително да дадат на най-добрите. Те може да дадат стипендия на той, който има най-висок резултат по Linux, защото фирмата правят Linux, embedded решения за кабелна телевизия и това ред се сменят каналите. Знаете ли какво е? Софтуер, писан на C, който работи върху платформа embedded Linux. А онова бобче на телевизията, където насочват и дистанционното към него, представлява embedded Linux. Компютър, както моя лаптоп, просто няма екран, има HDMI изход, някои имат ход за клавиатура, който е блокиран, някои го имат и директен USB порт, но това е компютър. Там работят embedded девелопери. Това е, в бъдеще ще бъде една от нашите специалности. В момента ни я предлагам, защото се търсят по-малкото количество. Може да се убедите, напишете embedded и ще видите, че не са чак толкова много, колкото JavaScript. Между другото има неграмотни HR-и, които пишат JavaScript разделно, Java Interval Script, просто не можеш да им се сърдиш, те са учили психология, или там учили са история. Те не са техникал хора и нямат и желание повече, което е вече проблема. Но ето, за JavaScript има 257, тук предимно в София, където заплатите са между 1000 и 2000 лева, нали, за начинаеш 1000-1200 и така. Но говоря за четъв човек. Това са плановете, бях ви разказвал за планове и така. Малко за концепцията софтуерен университет. Първо да кажа съвсем открито и честно, ние не сме университет. Ние не сме висше училище по закона за висшето образование, там има някакви наредби прости, които въобще не ме интересуват. Това е някаква си държавна система, която там ви сте попадали много от вас в нея, знаете какво, до какво води това нещо. До загубване на времето и нулеви умения и липса на работа. Там. Ние не сме университет.
Ние сме ООД, частна фирма, учебен център. Даже още нямаме лиценси, там има едни НАПО, агенция по акредитация на учебните центрове. Но ще имаме скоро. Не, защото ни трябва, защото иначе искат да ви начисляват на вас ДДС. Защото образованието е освободено, това са глупости, защото водни. Ние сме ООД плюс фундация. Фундацията съществува, за да произвежда безплатно знание, съдържание и да го дава на цяла България, на целия свят. И това ще се случи, видите, че след няколко години университетите ще почнат да водят курсове по нашите материали, поне почетовите от тях и почетовите преподаватели, както и в момента до някъде частично го правят. Фундацията е за това, за да създава, колекционира учебно съдържание, да го разпространява на целия свят. Университета е за да ви направи учебна зала, да ви покани да учите, да ви даде стипендии, да ви намери работа след това за тия от вас, които завършат и които имат желание да работят и които изрично са казали, че са съгласни да им търсим работа, защото ако някой от вас не търси работа, ние няма да го тормозим и да му звъним да го пращаме по интервюта. Ние не сме, не знам, някакви тирани. Няма ангажимент при вас. Ангажимент може да имате с фирма, която ви даде стипендия, защото тя може да ви каже, давам ти сега 1000 лева ти плащам, което е образованието, отделно ти давам по 500 лева на месец да си вземеш една квартирка и си жвъркаш докато учиш. Но след това ще се ангажираш 3 години при мен. Това може да ви го каже фирмата, това аз не мога да ви го кажа. Аз не съм рабовладелец. Всеки си решава. Със сигурност ще има и възможности за банкови заеми, но банковите заеми за образование в България са потребителски кредити и условията не са добри. Ще има, но няма са добри условията, казваме, ще са там 8-9% лихва и то малко са завъртулки. Фирмите определят по какъв начин ще дадат стипендии. Нашите стипендии са без ангажимент, т.е. стипендията не е срещу ангажиран са тук да ти работи безплатно. Не, ние имаме много пълна система. Те, които се борят за стипендия, те се борят за точки, защото стипендиите се дават по точки. Ние ползваме точкова система, за която ще разкажа малко повече малко. Но с две думи, примерно имаш 60 точки от изпита, максимум. От домашни можеш да натрупаш още 10, ако са ти перфектни домашните. От Teamwork проект можеш още 15 точки, ако си работил добре и си сте направили хубав проект и сте го защитили публично добре. От тази нататък от присъствие, това, че си дошъл с картата, си се... Нали, да всеки ще получи карта, но това ще стане май месец, когато се вземете приемни изпити, станете студенти, се цъкаш за това, че идваш редовно, още 5 точки. И за това, че, да кажем, помагаш на лекторите и помагаш за упражненията, нали, най-добрите от вас, ще бъдат асистенти на следващите след вас. А вие ще получите сега асистентство от най-добрите от предния випуск, които бяха в софтуерната академия доброволци и други наши приятели. Във всеки курс ще имате 10 асистента и един преподавател основен, който като мене си стои отпред, показва, разказва, демонстрира на живо, отговаря на въпроси и след това асистентите плъзват по редовете около вас и показват, демонстрират на живо, цъкат ви на лаптопа, поправят ви грешките, дават ви акъл и т.н. решават ви задачи, помагат ви, консултират ви, отговарят на въпроси. Много се отклоних от темата, но всички тия неща са описани на сайта, но повечето от вас не са ги чели. Включително не са и чели общите условия, в които или пише, или ще пише, че се съгласявате по време на изпитите да инсталирате софтуер, с който ви наблюдаваме, да, Big Brother, с който може да ви гледаме монитора по всяко едно време, който ви следи дали ползвате Skype, Facebook и други неразрешени средства за комуникация, защото преписвачи не ни трябва. И преписвачите ще ги изловим, ще ги изгоним, ще им ударим черния печат и да се оправят. Това не е УНСС, тук 3 изпити, това беше за 200 марки, няма. Така. Стипендиите имат достъп, тук има едно много готино нещо, за Силициевата долина не съм ви разказвал. Имаме договорка с фирми като Facebook, Google все още ги мъчим, не са съгласили твърдо. И други по-малки компании, по-малко известни, стартап компании в САЩ, които ще предлагат стаж, който ще е платен. Тоест, най-добрите от вас, да кажем, топ 50 човека първата година, ще имат възможността
да минат интервю, да кажем, за Фейсбук, ако бъдат одобрени, не мога да обещая на никой, че някой друг ще го одобри. Нали? Ако ги одобрявам аз, това е друг случай. Тия хора им плащат билета до щатите, плащат им квартирата и им дават 70% от парите, които биха дали на един junior developer там. И се връщат, все едно са ходили на work and travel, ама не са миличини и не са носили кафето на бензиностанция, а са правили софтуер във Facebook. Това е пак за тия най-добрите. Кои са най-добрите? Ами тия, които имат най-много точки. Що? Защото точките, една част са от изпита. Т.е. те измерват това колко можеш. И знаеш, и можеш, и правиш. От друга страна, измерват колко си работлив и старателен. Защото човек, който прекара по 12 часа пред компютъра, при нас, като отиде на работа, ще каже, мале, аз съм все едно в отпуск. Между другото, това се е случвало в действителност. Нашите хора, като завършат софтуерната академия, са казвали, а, къде попаднах, тия ме карат само 8 часа да работя и на обяд имам почивка. Пригответе се за такова нещо. Който си мисли, че с 2 часа седмично ще стане, който си мисли, аха, тук ме викат вторник и петък, това е, не е така. За трети път май го казвам, 10% е това, че сте тук, и 90% е в къщи или някъде другаде, когато си правите домашните проекти. Те са много. В един курс имате над 100 задачи. 10 теми са един курс, по 10 задачи 100 задачи. 100 задачи по 30 реда код, 50, 100, може да го сметнете. Отделно мислене. И така, тук има за работодатели, дискусионен форум, дрън. Това са за нивата. Нека се върнем тук, че много взе да се разсейва. Обясних ви за плановете, имаме абсолютно безплатно, но то е за хора, които, нали, примерно, не си в България, искаш да понаучиш малко един от курсовете, да кажем малко HTML, прекрасно, пускаш се видеята, гледаш се ги, някой ти разказва, показва, след това отиваш на домашните, пробваш, имаш проблеми, питаш във форума, супер. Искаш, програмист си от 10 години, искаш да си вземеш дипломката, ето тук има в залата поне 4 човека видях, които са завършили и ги знам, че работят като програмисти, защото аз съм ги обучавал и знам на какво сме ги научили. И знам, че са добри, които са дошли за диплома. Прекрасно. Те ще си я вземат, те ще си я заслужат, защото те ги знаят и ги могат тия неща. Те ще запишат най-вероятно онлайн. За какво трябва да идват на занятия, като знаят материал? Ще дойде на изпита, ще опука 500 точка от 500 или 460, ако се издъни нещо, махмурлия от предната вечер и ще продължи. За вас, които са начинаещи повечето и искате да добиете от нулата една нова професия, е присъственото обучение. Дали ще се получи, не знам, но най-много хора отпадат на тия началните нива. Нулево първо. Минете ли ги, шанса да отпаднете вече е 10%. Шанса да отпаднете на първия изпит, ами, мога ви го сметна. 3000 кандидата са, онлайн плюс присъствено. От тях ще приемем 400. Сметнете си шанс. Въобще да ви приемем. Е, малко по-готино е в MIT, ама нямаме ресурсите на MIT. В MIT на 200-300 кандидата един приемат. Готино е. Деца вика, тия хора е да не ги уча, да им дам по една книга, ще се научат. Те са толкова много селектирани вече. Но ги нямаме тия хора. Между другото, ние имаме един голям проблем, няма хора. Няма хора в България. Каквото и да правим, 30 000 програмиста не може да произведем, защото ни трябва 300 000 души на входа. Айде, 150 000 души на входа. Няма ги. Ние нямаме 150 000 кандидата за програмисти, за да може 20% от тях да станат. Защото това е истината. 20% от хората се справят. Статистика. Сега ще ви поразкажа малко за това какво учим. В софтуерния университет наблягаме на фундаменталните знания. Тези знания, които са фундаментални, базови, важни, съществени и трайни в софтуерната индустрия и съчетание с съвременни технологии, такива каквито срещнахме в обявите за работа. jQuery, Ajax, нали ги видяхте разни думички, такива странни, непознати. Наблягаме на тях. Сега, какво наричаме фундаментални знания? На първо място се научите да програмирате. Това е абсолютно фундаментално умение. Както един математик трябва да може да решава задачи. Ако не може да решава задачи, той просто не е математик.
и не може изобщо за никаква математика да се говори. При нас човек трябва да може да програмира, ама така добре да пише код, както добре може да спи и да ходи по улицата. Просто е така да му. Казват му, напиши Тетрис, сяда една нощ и написва на сутринта има работиш Тетрис. Напиши Фейсбук, сяда и за 3 дни има Фейсбук. До това ниво ще стигнете ви, ако стигнете. Т.е. ако се вземате всички изпити и покривате всички изисквания, което може да стане, ако отделяте по 10-12 часа на ден в продължение на една година или по по-малко в продължение на повече от една година. Нали? Логично. Ние сме на 6 нива по 4 месеца, но какво става, ако не успеете да си вземете някой изпит в тия 4 месеца? Примерно имате да вземете PHP, основи Java, основи HTML, CSS и JavaScript. И PHP-то не успявате да го вземете. Дава ви се още 4 месеца, продължавате да сте студенти, избирате се онлайн или присъствено и се вземате изпитите. Ако ги вземете, продължавате със следващия випуск. Все едно, ако е нормален такъв държавен университет, все едно първи курс го повтаряте и до година, като приемат нови първокурсници, ви се вземате изпити и продължавате с тях. Е, това е при нас. Само, че ние имаме 3 приема, защото индустрията иска кадри редовно. Ако можеше, ако имахме повече зали и преподаватели, щяхме да имаме прием всеки месец, обаче не може да го организираме. Затова са 3 приема по 4 месеца и всъщност хората, които не могат да отделят достатъчно време, те имат възможността да вземат изпитите, които са за 4 месеца, в период от време 8 месеца. Ако не успеят за 8 месеца да се вземат 5-те изпита, им се дават още 4 месеца, 12 месеца. Ако 5 пъти им удължим срока, те би трябва да са достатъчно разумни да се откажат. Нали? В смисъл да разберат, че не е за тях. Сега с едно мен 8 пъти да ме късат на танци, аз да отивам и да викам, аре, моля ви се, ще се науча да танцувам. Явно не е за мене. Така. Това е нашето решение по отношение, защото знам, че има такъв въпрос, какво става като ме скъсат на изпит. Това става. Или въобще не взема курс. Да свърнем тук. Какво са фундаментални знания за софтуерните инженери? Това са програмиране на първо място, логическо мислене, то се развива, то не е знание, то е умение. Умението да решаваш задачи по програмиране. Защото може да изглежда, че ние тук виждате ли учим Java и дрън-дрън-дрън и C-Sharp, ние ни учим фундаментални знания по програмиране. Езика няма значение, като научите 5-6 езика, ще може ги смените и така. Ви ще научите парадигмите, ви ще научите концепциите, ви ще научите... Той има 2-3 вида езика. Процедурни, обектно ориентирани и скриптови. Като научите по един от всеки вид, дали ще е JavaScript или ще е ActionScript, той е някакъв си скрипт. Или Ruby или Python. Да, малко по-различен синтакса, но долу-горе едно и също. Дали ще е C-Sharp или Java, ми долу-горе едно и също. Като език. Научите ли са да програмирате като умение? Научите ли са да мислите? Научите ли са да учите? От вас ще стане хора, ще стане добри инженери, добри програмисти, ще имате добра професия и работа. Не са ли научите, ще повтаряте и ще се откажете. Не е за всеки, пак ви казвам, тая професия не е за всеки. На някой призванието им е да са готвачи. На други призванието им е да работят с хора, а не с компютър. На трети призванието им е да са таксиметрови шофьори. Може би. Или бояджи. Не е за всеки. Фундаменталните знания в компютърните науки, в софтуерното инженерство, за нашата професия, това са парадигми на обектно ориентирано програмиране, парадигми на функционално програмиране, бази данни, това са релационния модел, това са многомерните бази данни, това са документните бази данни, например като MongoDB, това са web технологии, това са мобилни технологии, там има парадигми, там има ключови моменти, които като ги научите и след 15 години ще се запазват. Всъщност, какво е фундамент, основа, какво е основа? Нещо, което е устойчиво във времето. Ако аз направя една добра основа за една сграда, даже да падне сградата, основата си е там. Нали? Това е основа, това е фундамент, това означава тая дума. Значи феодалните старци ще ви кажат как трябваше диференциални уравнения, защото били фундамент за програмистите. Еми, питайте ги, колко години стаж имат в хубава софтуерна фирма? Тя ред ви дават този акъл. И въобще, като вземете акъл от някой, помислете се аз като него ли искам да бъда или като някой друг. Защото много хора вземат акъл от майка си.
за програмира. Аз сега да запиша ли технически университет или при Наков? О, Наков е шарлатанин, той не се е доказал още. Е, ти тук, вземи се тук, държавното, професор Иванов, дрън. Учителката по математика и тя такъв акъл ще ви даде. Факт. Но се задайте въпроса, аз като майка ми ли искам да стана? Или не? Защото ако майка ви е шеф на софтуерна фирма, няма да даде този акъл. Вярвайте. Ако учителката ви по математика е можела повече, няма да е учителка по математика. Нищо, нали, лично, сега някои стоят там, въпреки системата, нали, има изключения, но общо, заето, който става за нещо повече, обикновено не ходи в училище. В училище или са някакви абсолютни идеалисти, нали, които някои други храни там са за... защото обича децата. И останалите не искам да са на тяхно място. Да, при нас няма излишни математики, няма за твърдостта на бетона, както има в Техническия университет, софтуерните инженери, че учат за твърдостта на бетона и колко при каква температура се напуква. Как ще станеш софтуерен инженер, като не знаеш за бетона? Ти не можеш да си направиш дейта център. Нямам идея каква връзка има, но имам обяснение защо се е стигнало до там. Защото когато се правят учебните програми в държавните университети, пък и в частните, и въобще тая система е толкова порочна, че хората, които решават какво ще се учи, са дъртите професори, които имат титли там, старши научен, не знам си какъв, доцент, доктор, професор, втора степен, седма степен, не знам какъв. Тога, който е бил добър преди 43 години, когато е бил на 30 годишен и е бил в час, и оттам нататък е спрял да се развива и да учи, което в нашата индустрия е невъзможно. Ако искате да не се развивате, станете даскали. Държавните университети търсят млади асистенти. Та, да не се отклоняваме. Тия хора, дъртите професори и професорчета, те определят учебния план, защото той са, нали, за разкриване нова специалност, къде ще учат нещо свясно, трябва някой да се подпише, нали така? Кой ще се подпише от тия ред преподава твърдостта на бетона да им махнат предмета и следващата стъпка да се тръгнат? Кой човек доброволно ще се подпише да се изгонят, да го изгонят от работа? Никой. Еми, какъв е извода? Трябва да ги чакаме да се пенсионират, да не кажат други дори. Не знам. Моето мнение е, че тая система няма да се оправи. И затова съм тръгнал да градя алтернативна система. Просто друга система, на друго място, извън техните правила, извън техните прости. И това е. И затова много лаят. Затова много... Наков, тук е то неговото необразование, те там нямат диференциални уравнения, те там нямат фундамент. Да, нямаме фундамента от 69-та година. Нямаме го. Имаме фундамента от 2015. Това е положението. Ние се занимаваме с учене чрез правене. Практика, правене, всеки ден по много. Който е учил при нас, знае, а който не е учил при нас, се убеди, че е така. Ученето чрез правене означава всеки дневни домашни. Хиляди редове код всеки ден. И то не е само редове код, защото не е само редовете код измервател. Десетки непознати задачи. Примерно, ние учим цикли, ама аз ви давам задача примерно да изчислите числен израз. Давам ви числен израз, числа, скоби, плюс-минус операции, да напишете програма, която приема числен израз математически и отпечатва резултата. Колко е стойността ви? Вие за това нещо трябва да стигнете до алгоритъма или рекурсивния алгоритъм с първо намиране на вътрешните скоби и заместване рекурсивно с резултата от израза, трябва да си напишете парсер или трябва да стигнете до алгоритъма с обратен полски запис или те наречената постфиксна нотация, за което или трябва да се мъчите 3 дена, или ако сте умни 2, или трябва някой да ви подскаже да прочетете една статия в Wikipedia, но това е Research and Development. Вие се учите да търсите решения на проблеми, защото в реалния свят нямате готови... Не може да сте учили всичко, с което се сблъскате. Вие трябва да се научите да мислите, да решавате задачи, да учите. Да се научиш, да учиш е много важно усилие. Много важно за вашето развитие. Ако не го направите, няма да станете софтуерен инженер. И всъщност,
ние как ви учим на тия неща? Ами, даваме ви задачи, които просто ва карат. Аз ва карам да научите нещо, което не съм го преподавал абсолютно умишлено и ще го правя постоянно. Защото това ще ви се случи после на работа. На работа ще ви се случи да работите в екип с хора, които не познавате и не си ги избирате. Затова ние ще правим екипни проекти и ще сложим да работите с хора, които не ги познавате и не си ги избирате. И ще трябва заедно да направите нещо. И тогава ще разберете какво означава някой да обещае, че до петък ще е направил това и идва петък и той не го е почнал. Е, тогава ще разберете. Както на нас не се случи, че някой трябваше да е монтирал лампите до четвъртък, само че до четвъртък още не е избран изпълнител. Някой трябваше да е направил пода до 15 февруари, но пода стана с 40 дена закъснение. Тогава ще разберете какво означава и тогава ще разберете и как се решават проблемите. Хващаш дрелката, отиваш до практикер, купуваш кабелни канали и действаш. Аз съм го правил последните 7-8 нощи, заедно с още 4-5 човека тук, които са колегите. За да стане тая зала. Ето ви пример реален. Това се случва и в софтуера. В последните дни се върши най-много работа, защото няма на къде. Това всичко ще го научите и ще го натрупате като опит от тия 20-тина екипни проекта, които са задължителни за всички в онлайн и присъствено обучение, т.е. всички, които се борят за някаква диплома. Тук под диплома разбирам пак съществената, нашата диплома, а не държавно признатата диплома, която става с доучване в софтуерен в друг университет, за което след малко ще разкажа. Всъщност имам да ви разказвам много. Днеска ще говоря около 2 часа и нещо, след това ще ви дам поне 1 час за въпроси, докато свършат въпросите. Може да стоим и до 11, и до 12, или пък част от вас, които имат много въпроси, и до 2. Аз не бързам, но с предната група бързичко свършваме. Там, малко за учебния план. Учебния план е разделен на нива, както знаете. Нива 0 е абсолютни основи, деца вика дебилни основи на програмирането. Абе, това не го не можеш, значи махай се от тая професия, не е за теб. Все едно, ако не можеш да прочетеш какво пише по слайдовете, значи трябва да учиш английски. Тук не е английски, тук е български с някакви думички, които са непреводими. Та, в края на ниво 0 следва приемен изпит по програмиране. Всъщност, изпита или завършването на курс по ниво 0 е приемен изпит. Тук обръщам внимание за онлайн слушателите, че ако някой иска да учи при нас и да изкара софтуерния университет, той трябва непременно да кандидатства. Тоест няма как да стане студент, ако не си кандидатствал за студент. Вие в момента сте кандидатствали за студенти и сте приети в подготовка за приемен изпит. Ако издържите успешно приемния си изпит, имате шанса да станете студенти. Ако не го издържите успешно, може и да не станете студенти. И правим изпит. Той ще е в няколко дни в отделни групи. Накрая ще приравним резултатите и ще направим едно общо глобално класиране. Ще теглим чертата и ще кажем над 300 точки, примерно от възможни 500, са приети на първо класиране. От тях над 550 точки учат безплатно, останалите имат 3 дни да си внесат таксата и да станат студенти, точно както в УНСС, нали? Имате класиране, имате срок да се запишете и ако не се запишете, правим второ класиране. На второ класиране от 300 точки бала пада на 250. Всички над 250 могат да се запишат. И така смъкваме, но не много. Хора с 100 точки няма да вземем, защото 100 точки означава една задача от 5. В смисъл твърде малко. Това е приемния изпит. Приемния изпит е честен, той е по програмиране. Там ще бъде с автоматизирана система, т.е. компютър ви оценява, ви пишете задачите, плюсвате в една система, тя тества, проверява и казва 36 точки от 100. Ако искаш, прави пак. И докато свършат там 6 часа на изпита, може да пройдете пак. След като го приемем, вие вече имате шанс да учите в няколко варианта. Първият вариант е да учите само за професия и работа, тогава не се занимавате с глупости. Втория вариант е да учите за професия, работа плюс студент. Това нещо трябва да го изберете в началото. Защото ако не ви запишем за студент и не ви водим в държавните регистри, държавата изисква всеки един момент да се знае един човек по ЕГН, студент ли е в конкурс, е прекъснал ли е и т.н.
Не изкарвате ли 3 години студентство, вие не може да вземете диплома за висше образование. Тук вече влиза закон. Така че аз отново казвам, че дипломата е екстра, тя е допълнение. Ние ще дадем избор измежду няколко университета. Някои са за предприемачи в икономическо направление, за професионален бакалавър, има и за бакалавър, има и за в софтуерното инженерство. Имаме в момента един подписан договор. До месец-два ще имаме още няколко университета, но това са допълнителни екстри. Тези от вас, които имат основно образование, в момента в който се запишат и за студенти, в смисъла на закона за висшето образование, ще получат студентска книжка, студентски права, па даже и стипендия, безплатни там карти или не знам, с намаление по влака, по транспорта, купони за студентския стол, общежития. Ами да, някои от вас, сега ви са хилите, обаче има хора, които идват от Червен бряг и живеят с 300 лева на месец семействата им и това. И те са ми казвали, пич, много ма кефите, обаче аз стоям в техническия университет, защото живея почти без пари на общежитие и защото там таксата ми е по-ниска. А какво ще стане от теб? А, не знам. Важното е, че им е ефтино. Ние не може да си позволим повече. Това е си е голям проблем, нали? Има хора, които не може да си позволят да си купят за 500 лева един лаптоп. За тях има и тук машини. Машините хищни са лоши, между другото. Тия машини, както ги гледате тук, са с 16 гигабайта RAM, 4-ядрен процесор с Ride контролер на хард дисковете, последни версии там Windows 8.1 Pro, то няма просто по-ново и така нататък, наточени са и добре палят. Но аз ви препоръчвам, тук пак се отклонихме, но препоръчвам ви да имате собствен лаптоп. Защо? Защото човек като си записал на C2.pesho-ини файлове, следващия път те са там, нали? И второ, като се свикнеш на клавиатурата, си свикнал. Аз като седна на тия, вчера можа да си напиши името тук, псух, накрая разбрах, че е по друг начин клавиатурата, нали? Просто човек като свикне, трябва му някакво време за превключване. Сега, не ви препоръчвам тия машини са за човек, който няма друг вариант. Ние се постарахме да имаме 35 компютъра тук в учебните зали, постарахме се интернета да е добър. Сега ще проверим. Човека, който го прави интернета на OpenFest. Там имаше 500 души и нагоре последната година издържа. Тук би трябвало на всеки с два телефона и един лаптоп и да може даже и торенти да дърпа, въпреки че не прекалявайте. Защото целият изходен канал е 100 мегабита, да не слагаме рестрикции. Преди малко го замерих от моя лаптоп, прави 50 мегабита. От спид теста 45, хубаво, излагал съм. Така, да се върнем към учебния план. На ниво 1 учите основи на програмиране. Ниво 0.1 са еднакви за абсолютно всички професии, специалности и т.н. Те са някакви абсолютни минимални знания. Човек трябва да знае по няколко езика за програмиране, защото иначе става някакъв тясно специализиран инженер, който после много трудно може да сменя работа, технологии и въобще нещо, което съвременните IT фирми го изискват. Ние ще учим Java основи, Web основи, смисъл HTML и CSS да правим сайтчета, поне и то по съвременните стандарти, не с таблици и фреймове, а с, но по нормалния начин, който ще го учим с семантичен HTML и т.н. Малко PHP ще учим и малко JavaScript. Разбира се, ще учим няколко операционни системи, ще си играем с Linux, с различни версии, с Windows и така нататък. Започваме от ниво 0 C-Sharp с Windows, защото е най-лесно. Next се инсталира. След това ще имате предизвикателство да си инсталирате Linux и върху него да си инсталирате Eclipse. Само ще ви кажа, че който си инсталира Eclipse от първи път, за по-малко от няколко часа, ако няма предишен опит, е направо гений. Защото под Linux Eclipse не тръгва е така. Просто не тръгва. Но както и да е, малко да попсувате Linux, да поработите на конзола, да залюбите Linux, защото някои го псуват, някои му се кефят, в смисъл той е двояк. Java курса ще е върху Linux. Курса за HTML и CSS върху платформа по избор. Аз лично мисля да пиша на Notepad++, за да не се разглезваме на разни редактори, дето правят всичко вместо вас и накрая не знаете какво са направили. PHP курса ще е върху Linux LAMP платформа, Linux Apache MySQL PHP с Mod PHP, с стандартния стек, който се ползва най-масово.
JavaScript курса ще бъде пак върху платформа по избор. Тоест, идеята е да възблъскаме с различни платформи, различни технологии, различни езици за програмиране, и то много яко, за да може ви да подемите наистина със стабилна основа. И деца вика, ви трябва да научите програмирането на ниво 0 добре, защото тук е пак програмиране, просто ви смеяме езика и средата. C-Sharp курса и Java курса са почти едно към едно, вижте, видите, че темите са, има еднакви слайдове в тях. Просто превключвайте езика, за да ви покажем, че C-Sharp и Java едно и също нещо. По същината си, нали? По синтаксис не е. Та, за другите ще видите. Имаме един курс по екипни и личностни умения, къде ще се учим на някои хитрости, например, как да учим малко по-ефективно, как да се организираме работата в екип. Ще ползваме GitHub. GitHub някой ползва ли? Има няколко ръце. До края на курса, ако има няколко ръце на въпроса GitHub, някой не ползва ли, значи нещо не сме свършили работа. GitHub ще ползвате всеки ден. Това е най-голямата, нали, мрежа за проекти, къде да се държите source кода, да си го споделяте и source control система ще го научим. Малко повече ще ви задържа да свърша с учебния план и след това ще направим почивка, след това ще продължим и след това са въпросите. А на почивката тук имаме кафенце, закуски скоро ще има, стараем се да държим студентски цени, сега кафенцето е 50 стинки, примерно водата е 80 и така, стотинки не е. Ниво 2. Програмиране, яко програмиране имам предвид и обектно ориентиране парадигми. Това ниво сега го има само в един вариант с езика C-Sharp, но по-нататък ще добавяме и други езици. Причината да не ги добавим сега е, че сега стартираме. Никой не е стартирал от, нали, никоя верига ресторанти не е тръгнал от 60 ресторанта изведнъж. Нали? Пуснали са един, натрупали са фидбек, пуснали са още 2-3 и така нататък. И ние така пускаме един курс, една специалност, натрупваме лектори, учебни зали, имате предвид, че една учебна зала струва наближава 6 цифрени суми да са оборудва. Само сметнете 220 стола по 30 лева. Това са само столове. Маси, двоен пол, окабеляване, проектори, работа. Не е лесно, затова нямайте чак такива претенции защо няма Android. Android ще има. Няма да го има утре. До една година ще има и Android. Това е положение. Тръгваме с каквото можем. А това, което можем в момента е C-Sharp и .NET платформата и много яко веб технологии и JavaScript. Това е нещо, за което имаме готовност и ще ви го предложим още в началото. По-нататък ще има и за Apple и iOS историите, ще има и за Android, ще има и други възможности. На ниво 2 се учи майсторлъка вече на програмиране. Тук са основи. Тук е повече вече майсторова. Говоря на чистото програмиране, а не на технологиите. Там ще учите един фундаментален курс качествен програмен код, който да научава как да правите софтуера кадърно. Не да го правите. Много хора могат да го правят, но малко хора могат да го правят кадърно. Малко хора пишат качествено кода, малко хора пишат кода така, че да могат да го разбират и други програмисти, които са от други фирми и които ще работят след тях. Малко хора правят автоматизирано тестване с висок код coverage и с системи за непрекъсната интеграция, CI системи, Continuous Integration, всички тия неща, ние ще ги учим и ще имате изпит върху тях. В смисъл, ние правим много голяма разлика между учил и научил. Учил е човек, който бива тук на лекция нещо прави. Научил е човек, който е бива на лекция. Направил е 15 домашни, там колкото се изискват. Направил е teamwork проектите, дошъл е на изпита и за 6 часа е решил 4 от 5 задачи. Ето това е научил. И всъщност, това като ви казах, че в нашата индустрия началната заплата е от 1000 лева нагоре, това се отнася за научилите, а не за училите. И аз съм учил диференциални уравнения. Учил съм ги. Знам, че имаше де нещо си там, де хикс, де игрък и това знам. Защото толкова ми е и трябва. Ако беше важно за моята професия, ще я го знам доста добре. Например, регулярните изрази са важни за моята професия и ги знам много добре. Не, че съм ги учил дискретната математика, въпреки че са там, нали? Регулярни изрази, крайни автомати, какви бяха там?
разни излишни математики. Смисъл, това нещо е по-простичко и може да се обясни добре. Аз винаги давам за пример един колега, който не е математик и който правеше физични инжини и 3D графика и беше направил симулатор за шофьорски курсове. В смисъл, сядаш колата и като има неравности по пътя, тя се тресе, като тръгнеш с по-голяма скорост и се качиш на бордюра и тя се преобръща. Човека никога не е учил математика, просто беше практик. Ето това искам да направя от вас. Практици. Хора, които хващат и правят. Правячи. Това означава всъщност думата инженер. Правяч. Човек, който хваща проблема, изучава го, търси решения, пробва, прави и прави нещо трайно. Това е инженер. Ето, например, е тая стойка, 4 пъти я рязахме докато пасна. Защото се оказа, че тая стойка пада много ниско и закрива екрана, например. После се оказа, че там нямаме контакт. Ето това е инженер. Да съобрази какво, как да направи, да нагласи, да натъкми, да измисли решение и да го предложи в този срок. Защото на 3 марта стойки не се продават. Какво прави? Не се продават. Купете ми. Вчера нямаше 10 купи HDMI кабел. Тая сутрин разглавях това бюро, за да си купя. И така нататък, да не въвличам в глупости, просто ви казвам, какво означава инженер. Практик, това означава инженер. В техническия университет означава други неща, те за това са на това ниво. Защото там им пише инж в дипломата и не могат да се завият кружка. Някои могат. Не са всички, нали така, но... Какво ще учим на трето ниво? Трето ниво е още по-сериозно, но там вече разчитаме, че вие може да програмирате много добре. Защото ако не можете, повтаряте второ. Нали? В смисъл, ако тук не може да минете, айде наново. Ако тук минете, но не може да минете тук, след края на това, айде наново. Може да го въртите и по 2 пъти, и по 3 пъти, и по 4 пъти, ако не се справите. Или да се откажете. Или може да го въртите по 2 пъти, с цел да си спечелите повече време. Т.е. човек, ако иска да вземе едно ниво за 8 месеца, а не за 4, просто се явява на първите 4 месеца върху колко от курса успее да вземе и вторите 4 се явява на останалите. Ето ви рецепта, как да учите по-малко като време, но по-дълго в като период. И така, след взелите второ ниво, те могат да програмират добре. Не просто да програмират, не просто да са чували, а могат да програмират добре. Даже тук още могат да започнат работа вече като стажанти, като нещо такова, а след края на второ ниво вече пращам най-добрите и във Facebook, и в други компании. Сега Facebook не са най-добрата фирма на света, просто са известни и хората се лъжат. Нали, ай, ще отида тук в Facebook, номер едно. Не са най-добрата фирма, хубава фирма са, нали, известна и да, хубава референция. Нали, аз съм работил в Facebook, означава, че аз мога работя в която си искам фирма по всяко време, защото ще ме вземат. Нали вярвате, че някой, който е работил в Facebook, ще го вземат и в друга фирма след това. Просто е хубаво стои в CV-то. Та, на ниво 3 ще учим софтуерни технологии, където ще учим бази данни в смисления им вариант. Конкретно ще учим MySQL, SQL Server и MongoDB и Redis. Представители на релационните и нерелационните бази данни, с тях ще изучим и парадигмите, ще обясним какво е Better Way, как се прави индекс, защо индекса върху върху SSD диска няма толкова много ефект, колкото върху въртящите се дискове и много други такива интересни неща. Тоест ние няма да учим просто ето тая командичка на SQL това прави. Не, ние ще учим защо го прави. Тоест ние ще придобиваме компетенции и фундаментални знания. И утре като ви сменят SQL сервера с Oracle, ви ще знаете как работи това нещо и защо работи и защо като ви се щупи TableSpace-а, какво да направите? И какво означава Transaction Log и как точно работи рекаверито на Transaction Log при издърпал щепсел и рестартиране аварийно на системата. Това са фундаментите на компютърните науки, а не диференциалните уравнения. Ще ме извиняват другарите, които запояват, обаче хора, които не могат да запояват, могат да станат добри софтуерни инженери. Другият въпрос е, че запояването е хубаво, полезно умение, което не е лош човек да го има, но не е задължително. Не е лош човек да разбира от Питагорова теорема поне, малко математика, и да знае какво е интеграл, но не е задължително. Това е екстра. И така, както не е лош човек да поне разбира малко от Photoshop
И не съм молил на дизайнера да му нарисува иконка, ами да отиде в Icon Finder, си избере една иконка, си я аджъсни малко на Photoshop и си я направи сам. Например, това също е важно знание и е хубаво да го имаш, но ако го нямаш, можеш да си софтуер инженер. Ние ще учим тия неща, без които не може. Не можеш софтуер инженер без баз данни. Все едно си специалист по ремонт на коли и да не можеш да си смениш маслото, защото това било в другия отдел. Ще ме извинява в другия отдел, ама ти просто си некадърен, как се нарича, електромеханик, да е такъв механик. И така, ние ще учим бекенд технологии. База данни, приложение с база данни, уеб услуги и клауд. Какво е това? Ами това е всичкото това нещо, което не е юзър интерфейс. Ако фарим един Facebook, там където отиват вашите снимки е клауд на Facebook. Те имат CDN мрежа, Content Delivery Network, имат си веб сервиси, работят върху REST с JSON, с техни си протоколи, техни си security механизми и подобни неща върху уеб услуги. REST, AJAX, който се свързва към REST услуги. Отдолу имат някакъв engine за база данни и някакви бази данни. Конкретно Facebook ползват едно open source нещо Cassandra, което сега го смениха с нещо друго, което е нерелационна база данни. Ние ще учим MongoDB като най-популярната в света от този клас. Следващото нещо, което ще се учи е Web Developer. Голяма част от обявите за работа, да не кажа може би половината, са за Web приложения, другата половина са за... не е половината, една трета са за Web приложения, една трета са за мобилни приложения, и останалите са за нещо друго. Долу горе е такова разпределението. Та, ще учим Web приложения и то отново парадигми. Как работи HTTP протокола, какво е сеша, какво е куки, как работи, какво е cross-site scripting, какво, е, какво означава това да си говориш по HTTP протокол и да правиш stateful conversation. Какво е MVC framework и как работи? Защото ние учим парадигми. Ако вие се научите на ASP.NET MVC, нещо, което първи ви по план трябва да учат, вие след това може да минете на Python и на Django за две седмици. Или за една седмица, или за три дни, ако сте малко по-схватливи. Толкова ви трябва. Парадигмите са едно и също. Все едно някой приписва от другото. Все едно... Примерно, все едно да сте се научили да работите с Android и някой да ви подари един iPhone и да се чуете сега как ли се пращат SMS. Вие като сте пращали SMS и знаете какво е това, може да се оправите и с друг модел телефон. Същото е в програмните езици и фреймворците. Когато знаете парадигмата, когато сте правили веб приложение, когато знаете MVC фреймворци, дали ще пишете на Ruby on Rails, дали на Python с Java, дали ще на този новия стек, Mean стек с Node.js и MongoDB и MVC фреймворка техния, дали ще пишете на ASP.NET MVC или на Spring Framework в Java, то не е също нещо. Ето на това искаме да ви научим. И един ден ще го оцените, защото това е фундамента на нашата професия. Не казвам на компютърните науки, а на нашата професия, която е софтуерно инженерство или производство, внедряване и поддръжка на софтуерни продукти и системи. Това не е компютърна наука. Ние не сме научна организация. Ние с наука не се занимаваме. Ако някой иска да учи наука, объркава адреса, има си научни институти, университети, препоръчвам в чужбина. И то големите университети за наука. Ние сме практици, ние даваме занаят. И фундаментални знания, такива каквито са важни за нашия занаят. Така че ако до година няма MVC фреймворци, вие се оправите добре, защото знаете концепциите, знаете парадигмите, знаете основата. За да се пласирате добре на пазара на труда, а ние имаме ангажимент към вас да ви търсим работа, не може да имаме ангажимент да ви намерим, защото ако сте дебили, не може да ви намерим. В смисъл, случвало се човек, който има личностни проблеми, може да е добре технически. Един пич го пращах 9 пъти на интервю и 9-я път го взеха. Но трудно е. Ние ще ви осигурим, ако се справите добре, работа. Статистиката до сега е 95%. По моя информация, останалите 5%, нали 95% от завършилите започнаха работа в прилична фирма на заплати 1000 лева и нагоре, чисто след данъците. И част от това нещо е да ви приготвим за интервю, да ви помогнем да се напишете CV и cover letter, защото
гледах какво сте написали, не бяха блестящи, въпреки че съм така впечатлен съм. Други години е било поздно. В смисъл имало е хора, които пращат празен имейл без subject и attachment new document скопки 2 и си мислят, че кандидатстват за нещо. Нали? В смисъл, вашето ниво е направо на светлинни години напред. Ево, но подготовката за интервю на за работа не е само това и ние ще се постараем да го подготвим и да препоръчаме в подходящи фирми, където шанса да започнете е много голям. Ако не вземат в една фирма, в друга, в трета и т.н. Ако никъде не вземат, ще изпратим в чужбина и пак ще ви намерим работа. В смисъл, в Германия търсят много повече, отколкото тук. Та, по план, след първата година всички започват работа. Това е фундаментална разлика от всички държавни университети, където се считат човека как ще учи 4 години и като завърши ще работи. Някой така нормален човек направи ли го е това? Ако някой е чакал 4 години в нашата професия за да започне първата си работа, аз на интервю за работа го питам какво не беше наред с теб, че не си почнал да работиш като студент. То не е нормално. Факт е, че читавите хора, светнатите хора, тия, които се разбират бързо, те започват още в първи, втори, трети курс. До трети курс, ако не си почнал работа, нещо не е наред. Не е ли така? В УНСС, кой работи? Най-те дет не би ги наел. Те не работят в трети курс. В техническия университет всички почват. Всъщност при нас... аз до сега не съм наемал не студент. Човек, който е завършил. До сега никога не съм наемал човек, който е завършил и има висше образование. Тоест около 20-30 души съм наемал до сега и винаги съм вземал студенти. По проста причина, че ако той е изчакал да завърши пък да търси работа, значи нещо не е наред. Виж ако е работил като студент. Та, за какво ви казвам всичко това? Ами при нас след първата година се работи. Тоест, първата година е много яко на педалите, газ, трудно е, много хора не издържат, всякакви случки са случвали през годините, включително и хора си зарязват приятелката, защото не остава време за учене, карат наръчна една година и след това се намират друга. Включително и хора си напускат работата или пък хора не издържат и теглят една майна и се отказват от тая професия, но една година и след това става малко като отпуск. На фона на нашето темпо в една пеларова фирма, прямо като попаднете, някаква фирма, нет, много не са пънат, ще ви е все едно, ще имате все едно сте на курорт. И така, при нас работа се почва след първата година по план. И вие ако искате да работите, ни още тогава и преди това ще опращаме по интервюта за работа. Ако в профила си чекнете в системата, учебната на сайта, че не искате да ви търсим работа, ми няма да закачаме, няма да ви търсим. Тоест, това е допълнителна безплатна услуга. Ние да ви намерим работа. Ако искате я ползвате, ако искате не я ползвате. Тоест, не ви задължаваме, нали, няма такова нещо. Свободност. Какво следва на следващите нива? От втората година нататък програмата става лека и аз това ще ви го илюстрирам тук на сайта. Не мога целя. За университета майче беше, за нас. И тук има, само че съм увеличил шрифта и малко се чупят някои неща. Учебен план. Тая картинка трябваше да я сложа в слайдовете, само че правих кабели тая нощ, вместо слайдове. Та, долу-горе това е на ниво 0, ако сте абсолютно начинаещи, се очаква много яко да учите. Ако не сте начинаещи, може и да е на 0. Може някой от вас да не само да знаят какво е форцикъл, да знаят какво е масив и да са правили, са решили 600 задачи върху масиви. Може да има и такива. Тук и даже има в залата хора, които ги знаят тия неща. При тях тук ще е 0. Традиционно първо ниво е яко натварване, второ е може би даже и още по-яко и трето още по-яко, въпреки че графиката не е съвсем точна. На четвърто, пето и шесто ниво идеята е вие да си доучвате.
Аз съм много щастлив, че успях да направя тая наша академия, софтуерен университет, защото заради скапаната диплома, която мама и тати искат, вие няма да си опропастите живота и след като почнете работа, да спрете да учите. Това беше страшен проблем. 100%, направо 100%, няма едно изключение. От хората, които учиха в софтуерната академия и започнаха работа, спряха да ходят на всякакви курсове и семинари след това. Просто как аз имам работа, за какво да уча. И пропуснаха възможността, например, да учат как се разпознава реч, например. Как да направиш програма, която като му говориш на телефона да те разбира, например. Пропуснаха възможността да направят 3D играма в Unity и да учат компютърна графика. Пропуснаха възможността да учат мрежи и операционни системи. Защо? Защото те просто не са тая първата година. Тоест, това, до което до момента правихме, беше до тук. И наистина го правихме добре. И то се и получава. Това, което добавяме сега, и моята надежда е хората, само и само заради оная хартийка държавната, да продължат и тук, пък даже и още една година, ви дава вече да правим добри софтуерни инженери, а не просто някакви там начинаещи. Защото управлението на проекти е важно и вие може да го учите само в момента, в който имате малко development experience, защото някой, който не е участвал в проект, не мога да го уча да го управлява. Някой, който не е виждал автомобил, да го науча да стане Формула 1 шофьор. Не става. Трябва първо да покара известно време, да знае какво е да си шофьор. После вече, какво означава да си добър шофьор и състезател. Та, ще учим структури от данни алгоритми, ще учим софтуерно инженерство, как се правят големи, сериозни проекти, методологии за гъвкава разработка, скръм, камбан и подобни, управление на IT проекти, как се поставят задачи, какво се прави, как се управлява риска, как се планират ресурси, как се отчита проект и подобни неща. На ниво 5 сме планирали хардуер, абе малко повече за системни админи. Даже в един момент ще го отделим като професия системен администратор. Малко хардуер, как работи прямо хард диска, как работи, ако щете, микрофона, и как този звук стига от тук до тон колоните. Има и физика малко там. Как работят мрежите, какво е IP адресация, какво е IPv6 и как работи, как работи рутера, как работи интернет и така нататък. Операционни системи, Linux, Windows основно, как да си направите Linux рутер, например, как да си управлявате сървърите, защото човек му се налага. Ето сега един пример. Е, за този сайт трябваше да направим HTTPS. Познайте кой го е правил. Отидох, купих си сертификат, инсталирах се, само че за това трябва да имаш малко познание от администрация. Трябва да знаеш къде да отидеш да кликнеш на Information Server, да си направиш CSR Certificate Request, не знам си какво беше там. След това да отидеш да си платиш, да ти го подпише там, не знам си кое е authority, да ти издаде другия ключ, да си го импортираш, да напишеш още 5-6 команди на конзолата и да ти светне е тук зеленото катинарче. След това трябваше да пращаме имейл. Нов проблем. Традиционните мейл сървъри имат ограничение до 500 на ден. Сега приемам мейл. Не всички. Какво правим? Първи вариант, плащам там 50-100 долара на месец или 1000 и пращам колкото си искам. Втори вариант, пускам си мейл сървъра, ама за да си пуснеш мейл сървър, пак трябва да разбираш малко от администрация. Трябва да знаеш как да си регистрираш домейна в SPS филтрите, за да не ти попада мейлчето в спама. Е, освен ако не ползваш ABBG, защото там това е пример как не се прави поща. И силно ви препоръчвам да спрете да я ползвате, ако искате да получавате писмата от нас. Защото проблема е в тях и те го знаят, но не искат да го решат. Но това е една друга тема. Те нещо правят. ABBG, като пратиш повече от 100 мела към ABB, като ти си спамер, ти си лош и ги свърля в бухулка. И не ги получавате. Което е грешно. Какво като са 100? Аз какво съм виновен, че 100 от вас са се абонирали за нашата услуга и аз трябва да им пратя имейл, елате на изпит. Какво съм виновен? И тия 100 човека си чакат мейл. Но това е пример за некадърност и те даже го знаят, че са некадърни, но какво им пука? Изкарват се парите, въртят се банерите, пука им. Така, ще срещнете с много такива неща, показвам ви само пример защо ви трябва системна администрация и защо един човек, който не е учил това, е той е наполовина програмист.
Какъв програмист си, като не можеш да си пуснеш един мейл сервер? И не знаеш защо мейлът ти отишъл в спама. Има си технологични причини за това. Има си подписани имейли с сертификат върху домейна. Има си SPF филтри. Има си blacklist чекери през DNS системата. И така нататък. Тоест казваме, че програмирането само до тук може да ви даде професия джуниор програмист. Но ако искате да станете добри, ви трябва да изкарате и другите. И надеждата ми е сега с този софтуерен университет да мога да го прави истински добри. Защото вие сте ощетени от това, че като почнете работа, ще го преживеете някой от вас в този момент, почвате, аз нали имам работа, нали вземам 1200 лева, аз какво сега съпъна да уча още? Дано за оная хартийка съпъните. Тук ще има много изборни курсове. Аз не мога да обещая, че програмата ще е точно така. Ще имаме курсове по бизнес умения на софтуерен инженер или как да правим софтуерна фирма. Ако някой от вас иска да стане предприемач, да направи следващия Skype или Facebook, имайте предвид, че да направите самия Facebook е 10% от работа. Да накарате хората да го ползват и да стане номер едно в света, това са останалите 90%. И затова малци не са успели въобще. В курса по компютърна графика ще имате проект да направите 3D игра. И ще добиете достатъчно умения, за да си я направите за няколко дни. По интелигентни системи ще има разпознаване на текст, включително ръкописен. Ще има разпознаване на говор, може да намерим експерт за машинен превод, евентуално. Но всички тия неща не искам много твърдо да ви ги обясня. Обещавам, защото ние много държим на качеството. И ако нямаме наистина добър преподавател по някои от тия неща, просто ще ги сменим с нещо друго. Или няма да ги има. Тоест, на четвърто, пето, шесто ниво ви ще имате и доста избор. Изборни курсове. Примерно курса по Python и Java. Който иска го записва, който иска да се специализира в Web, може би е добра идея. Или курса по Embedded системи с Arduino. Пример. Да си направиш софтуер, както аз съм си направил вкъщи, звъня му по телефона на компютърчето и ми отваря вратата. Как ами? Една платка за SMS-и, не за SMS, а с SIM модул, SIM карта през мобилния оператор, едно контролерче, една програма на C, която гледа като звъни някой, проверява кой е, има ли го разрешен, ако е разрешен, подава чрез битови операции на един изходен такъв, на един от изходите в платката, просто да задейства електронната брама, която е просто едно реле. Подава ток, електромагнита, изтегля релето и ми отключва вратата. Нали? Това не е сложна система, но за тия, които разбират от ето това пето ниво. И такива ще са и курсовите проекти. Приел да си направите софтуер, който като се отвори вратата на входа или ако някой ви отвори колата, да ви праща SMS. Примерно такива някакви. И там има малко хардуер, който трябва да се купи, но ще говорим за системно програмиране и така нататък. Шесто ниво са технологии за напреднали и така. И до тук е нашата част. Тук нататък е частта за висшето образование. Ох, това висше. Ей, мама и тати, колко иска. Ние правихме изследване и статистика. 70% казаха, че висшето образование е било по-важно от това да почнат работа. Еми, трябва да го предложим. Какво да правим? Да, факт. Тоест, над 70% биха учили в друг университет паралелно, ако ни им даваме диплома за висше. И се замислете, не е ли така и с вас. Не учите ли някъде паралелно за едната хартийка в момента? Колко от вас са студенти? Ето, половината учат някъде, вероятно за едната хартийка, защото ако имаха професия и работа, какво ще правят? Колко от вас търсят работа и искат да работят? Пак половината. А другите за какво сте дошли? За забавление. А, имате работа, идвате за добър. Между другото има много голяма разлика. Обедната група всички искаха работа, а при вас явно много хора работят и искате да си вдигнете нивото. По-добра работа, добре. Ами лошата новина за вас е, че ако не отделяте достатъчно време, няма да се получи, обещавам ви. Много рядко. Добре, предлагам да направим една почивка. Да дръпнете по един фаз, е там отзад на терасата може да се случи това нещо или пък долу.
да дръпнете по едно кафе, даже съм поръчал или там кой какво пи. И сега колко е часа? 8. Аре 8:20 да продължим. Не е задължително, ако някой не иска да остава, нали, не сме под строй, смисъл, не го гоним. И след това ще има довършване на темата и въпроси. Въпроси и отговори, които ви ще питат, тя ще отговаря.